И първа позиция за испанката. Така, повишаваме вниманието си. Повече уреди няма, повече съчетания няма. Това са последни изпълнения и Алина Кошич от Украйна. ето, виждате сега. За нещастие на нея, последният уред е града. И всичко зависи от този уред. Огромна е разликата в изпълненията на града. Ето, тази ръстова и пластична състезателка, колко е приятно да бъде наблюдавана. Само да я сравним с гръцката гимнастичка, която е малка, нисичка. И ще стане ясно за какво впечатление говорим. Много е пластична, много гъвкава, технически прекрасно подготвена. Това упражнение е удивително. Флик до стойка. И освен всичко трябва да се задържи равновесие върху дланите. Тук ще има бонификация между двете превъртания, между двете махови. Много стабилно изглежда на градата. Сякаш не е 10 см, сякаш е на земята. Има състезателки, които имат особено чувство към този уред. Браво на Украина. Доста добре изпълнение на града. Едно от най-добрите, което успяхме да